Само 3 съставки са необходими, за да отслабнете с 10 кг за по-малко от месец. И аз сега ще ви разкажа кои са тези съставки и как може да стане това. Първата съставка, това е лимонът. Лимонът, ето го, е средиземноморски плод, който е богат на витамин С и освен витамин С има богато съдържание на пектин. Пектина е този, който заедно в комбинация с витамин С топи мазнини. Следващия плод, който ще използваме, това е портокала. Портокала също съдържа витамин С, но смекчава киселината в лимона. За да може да се приема тази чудотворна смес, трябва да се сложи и портокал. Третата съставка, която ще използваме, това е студено пресовано масло от черен кимион. Защо е необходимо да използваме студено пресовано масло от черен кимион? Ще покажа как да използваме студеното пресовано масло от черен кимион. Ето това е, виждали се тук на камерата, това е маслото от черен кимион. Нарочно не го показвам цялото, за да не се възприеме като реклама на определена фирма, която произвежда черен кимион. Студено пресованото масло от черен кимион помага мазнините да се абсорбират по-лесно в организма, чисти организма от токсините и с този лек аз отслабнах с 10 кг за по-малко от месец.